Днес ще играем малко по-различна игра, защото ще сме ютубъри. Да, буквално ще сме ютубъри. Кой ма кефи, кой ма кефи? То. Да кажем NettoPX Game. Що не? Значи трябва да натискам там, където се прави видеото, за да стане по-бързо. И да, то е почти готово. Така готово. Сега ще го кача. Сабскрайбъра. Окей, разбрах. Скип, директно скип. Не, нищо не разбрах, както и да. Па съм бил богат, бе. Та чакаме за малко мъни. Яко. Ами нека да качим много видео, което ще бъде на котки. Какво направи? Така, още малко остава. Имам яко постърче. Еми, готови сме. Нека да го кача. Вече имам доста повече сабскрайбъри. На какво? Не, аз не искам себе си във филм. Къде е пък кой те пита? Така. Не. Така. Какво ще правя? Пак ще качвам видео. Обаче то ще бъде геймплей. Това ще бъде доста дългичко.
Ами хора, ще се върна след малко. Събрах достатъчно диаманти, за да направя това видео, така че те е готов, в смисъл. Какво хитнах 1К сабскрайбъри, колко яко. Нека да им помогна. Така... Сега канала ми в тази игра се развива доста добре. Опа. Така, какво тук имаме? Окей. Сега като се замислям. Имам ли още някакви пачки? Не, нямам. Окей. Нека да качим видео, което пак ще бъде... Ти трябва да се шегуваш с мене. Какво ще прави 1 час? Защо ще правя 1 час това видео за Бога? Хора, това ще отнеме доста време. Така че, като гледам, ще се върна чак към 2:30. Хора, някак си го направих за по-малко от 7-6 минути. Така че... Яко. Опа. Нека сега да качим видеото. Доста сабскрайбера имам. Колко яко. Thank you. Да, малко си поправих компа. И вече нямам пари. Но пък както и да е. Така. Какво? Коментари. Нека да качим ново видео на Спортсара. Пак 1 час. Ще гръмна. Казвам го честно. Какво ще правя цял 1 час? Мисъл. Няма пак да натискам. Ще трябва да натискам, но както и да е. Между другото, Даниел PX Game, така се казваше стария ми канал в YouTube. И се надявам до края на тази година да успея да стигна 13 сабскрайбъра. Смисъл, ще бъде нещо много яко. Мечта.
Иначе до края на януари месец целта ми ще бъде поне 15. Надявам се на 15 сабскрайбъра. Още мъничко. Еми така, аз ще се върна след малко, като го направя. Смисъл, това няма бъде, но след малко, след 6-7 минути, аре. Така, качих последното си видео за днеска. Нека ти видим колко популярно ще стана то. Доста. 6000... Добра бе. Нека да видим какво може да си купим с толкова много пари. Ако някой има съвети за тази игра, моля ви се да пише в коментарите. За да знам как да си апгрейдвам някакви неща като цяло, дали това, което го правя по правилното. И да, това ще бъде от нашето видео, хора. Моля ви се, абонирайте се за канала, понеже ви казах вече, до края на годината се надявам, всъщност едва ли това ще стане, обаче се надявам да стигне 13 последователя. В най-добрия случай до януари, нека поне да стигнем 15 сабскрайбъра. Айде, моля ви. И да, това ще бъде от нашето видео. Чао и до нови срещи.